Слага радио и телевизия Делта, имам удоволствието да ви представя световната оперна прима, която имаме честа да е започнала кариерата си в нашия град, в Русенска опера, Стефка Евстатиева. Здравейте, госпожа Евстатиева, радвам се много, че имам възможност да си поговоря с вас. Радвам пък, че съм тука. Да, вие всъщност започвате кариерата си от нашия град, макар че родена сте в Русе, но сте израснала в Силистра. Правилно, точно така. Да. Какви спомени нахлуват във вас, като се върнете тук в нашия град? Много. Изобщо по улиците, като минавам, спомням си едно време какво е било, сега каква е промяната, виждам хубави неща, виждам особено сега. В щатите беше такъв студ. Така ли? И аз, о Боже мой, още дърветата не бяха цъфнали, да. Не раззеленени, не бяха цъфнали, а тук като дойдох, не дай Боже, викам да донеса зимата, а то лято! Да, да. Остава да процъфтим така и в други отношения. Да, нали? Тук всъщност водите майсторски клас, който почти приключи, всъщност утре е заключителният концерт. Днеска завършихме с репетициите и утре е заключителният концерт. Да. Доволна ли сте от учениците? Много, много. Просто такива бисери намерих, че изненадана бях. Много красиви гласове има. И те амбициозни, работливи и искат нали все повече. За нещастие се поразболяха нещо, но днеска дойдоха на репетиция всички готови да пеят. Искат да пеят. Има някакъв вирус пак пролетен. Има вирус пролетен или летен, или не да знам какъв е. Те са неизчерпаеми. Носовете текат на други нали, антибиотици. Взема трети кръв му потече от носа. Но идват да пеят. Кашля. Да. Самоотвержени са. Да, искат да пеят децата. Иска ли изкуството от такива жертви понякога? Задължително. На вас случвало ли ви се да излезете болна? Боже мой. По-добре ми задайте въпроса, колко пъти съм пяла здрава. Певеца не го питайте. Той никога не е здрав. Винаги все нещо му има. Като престанах да пея, и студена вода, и газирана вода, и нищо не ми става. Така ли? Така, може би, да, защото да. Гласните струни тогава са нали, по-натоварени. Дето казват, който търси, намира. Да. Ние непрекъснато търсим. Майче ми, дере гърлото, майче. И извършваш да си намираш нещо, че действително има. А как си пазехте, как си съхранявахте гласа тогава? Нали всички знаем легендите, че се пият сурови яйца. О, Боже мой! Аз знам за сини сливи. Да, да. И аз ги знам, нито веднъж не съм направила. Спомням, че с хорове, като съм била, понякога вземах... Не съм правила такива неща, но аз, например, обичах ментово бомбонче да си, така да ми се увлажни устата. На други не беше хубаво. Или за да ми загрее гърлото си гълтах аспиринче. Обязателно трябва да се разпея. Аз вече и забравих какво правих. Това беше отдавна. А какво се случва с вашето училище Гергана и българския хор в Нью-Йорк? Да, това вече не е моето училище. Аз съм една от основателката му, обаче миналата година, като навърших 70 години, даже малко преди това, но казах, че напускам. Решихте да си почиват? Не да си почивам. Не, ама достатъчно. Да, да. Но съм все още свързана с тях. Даже вчера една от вашите режисьорки ми подари за Гергана. И тя вика за Гергана и аз викам, коя Гергана? Нещо за някоя Гергана, защото имам и така и... И ученички, да. И тя вика, абе, училището, бе, викам, добре, защото то е всестранно развито това училище. Разнесе се българското семе, ако мога така да се изразя, из цял свят. Понятие нямате колко. Колко много деца идват и ние заразихме и родителите, защото е по-лесно, като си заед
И да. като доведеш детето и ти да правиш нещо, не да се чудиш кое кафене да, се, да, mm-hmm. да висиш. Но или се съхранява българското. Да направихме хори за възрастните. Ама е то и много. И, а какъв е репертуара на тези хора? Български. Само български. Само хорови български. Песни. Български. Само български. Някой път, нали, по-миналата година ни предложиха там от филхармонията, защото имаше годишнина. Mm-hmm. И то беше и на други хорови състави. Пяхме едно произведение, готвихме се, харесаха ни. Ние бяхме мотивирани. Аз им помагах в пеенето, не са. Да. И те продължават. Продължават и са доволни на всеки малък успех и изява удовлетворение. Да, изявата вече като я има и удовлетворението е пълно. Аз знам, че вие сте приятели с българския композитор Хайгашот Агасян. Да, Хайга. Правилна ми е информацията. Да. Преди години той написва и мюзикъл за... Там за хора и за... За нашия, не за нашия. Не, аз като разбрах, че е написал нещо, исках много да го направим и ние. Да. Той нещо по... какво беше? Козлет? Вълка и седемте козлета. Вълка и козлета. Да, така. Да. И го чух, но не е подходящо за деца, въпреки че изглежда. И ние си направихме, знаете, Sound of Music. Ние го прикръстихме Не мога без музика. И преведи, имаме човек, който превежда. Преведи всички песни на български език. И избрахме се, нали, не пълния мюзикъл. И на няколко пъти с малки промени, даже кога беше минало? Година и половина, преди година и половина бяхме в Париж, поканиха ни там от училището и там го изнесохме. Имали сте и турне? Ама ето те сега пред турне, някъде около 24 май, отиват в Чикаго. Да. И подготвят се. Зарежда ли ви работата с децата? Знаете ли, това е голяма изненада за мен. Аз предполагала никога не съм, ли сте, да? Никога не съм мислила. Аз исках да се занимавам с вече готови певци, да интерпретация, да правя такива неща. Нали, си мислих, че няма да имам търпение. По-усъвършенстване вече, така, да. Че няма да имам търпение да се занимавам с малки, викаме. Но аз имам търпение. Сега, с тия малките деца аз не работя както работя с певците, защото то е, смятам, кощунство да му бръкнеш на едно дете, което още не е мутирал гласа. И да се мъчиш да кажеш не така, ами така и тук, както и да е. Може би с времето човек помъдрява малко, търпението му става по-различно. Аз мисля, че само в щатите така, нали, гледам деца, които се явяват на конкурси и се мъчат да пеят като възрастни. Ами на мене никак не ми е приятно. Да, това е много интересна тема. Да. На мене не ми е приятно, аз искам детето да си е дете. И да пеят детски те песни. Те си явяват и на падж... Не знам как се казва тия, за... дето танцуват, като принцески с червилото. Има всякакви формати. Кукли, да, и такива, тук вече се пренесоха. Днес послагай радио и телевизия Делта. Имам изключителното удоволствие да разговарям с световната оперна прима, която започва кариерата си тук в Русенска опера, изобщо в нашия град. Учи в музикалната гимназия тогава. Аз Стефка Евстатиева. Да, аз всъщност учих само една година тук. Да, но сте контрабасистка. И започнах, да, като контрабасистка и след това направо в консерваторията, кандидатствах с пеене. Този глас вашия, кога се прояви? Кога разбрахте, че имате такова чудо? Аз нищо не съм разбрала. Аз, нали, да не се повтарям, но пък миналото ми не може да се промени. Майка ми, може би, ми е казвала и аз съм го запомнила и даже имам така, в спомените си имам картини, как след един филм за Шуберт, за композитор и така, и се прибирам вкъщи, в главата ми е мелодията, и съсед, който е диригент, и чул и казал на баща ми, това дете има слух. Трябва да го ориентирате, да му дадете някакъв инструмент. Аз започнах с цигулка,
И лъка щупи главата на брат. Аз не мисля, че някой започва с контрабас. Не, по-късно беше. Както и да е, но пеех в училище, непрекъснато пеех. И понеже исках да кандидатствам в училище с пение, не бях мутирала още. Те затова решиха, че е най-добре контрабас. А тази случка с брат ви, някакъв инцидент ли беше? И прекъснато се гонихме и събихме. Да. Той използваше фагота, аз с лъка и прав щупи. Край на моята цигуларска кариера. Да. Оптимистка ли сте за оперното изкуство? Изобщо за... А искате да кажете дали вярвам, че операта залязва ли? Напротив. Дали вярвате, че няма да залезе операта? Бих искала и затова една от нашите задачи е да възпитаваме младото поколение да идва да се правят по-достъпни оперни представления, оперетни представления, каквото и да ги вкарат в салона и да усетят красотата на тази музика. Защото ако ни я слушаш, няма и как да я разбереш. Така е, да. Докато знам, имам примери на много хора, които още от малки почват да слушат музика, и класическа да е, или опера, да е, и каквато и да е, както слушат сега по радиото, естрадните и... Поп-музика. И започват да им харесва. Разбира се, че ще им харесва, защото започват да я познават. Трябва да опознаеш нещо, за да го харесаш. Много често казват хората, бе, аз не разбирам от тая музика. То се усеща музиката, тя не се разбира. И като започнеш да я слушаш, нормално да я усетиш в един момент. Но операта в Русе е много достъпна, като финансово говоря. Разбира се, 30-те смятат, че е смешно, много къс. Много смешно е. Много смешно. Това е поради факта пък, че хората нямат големи възможности. Това е причина. И въпреки това не е достатъчно посещавана. Аз вярвам, че този процес е обратим. Вие вярвате ли? Искам да вярвам много, обаче се иска помощ от родителите, от тяхното възпитание, защо да ни отворят една друга портичка за децата си. Един друг свят. Нека да го открият самички. Mm-hmm. Така имаме родители в Гергана училището, имаме много родители, които си водят непрекъснато децата на други концерти, аз осигурявам билети. А това е мисия вашата. Да. Разбирам ви. Има ли млади български певци, които смятате, че могат да продължат на световната сцена вашия път, да наследят такива големи имена, като вашето, като Гена Димитрова, Райна Кабаеванска. Ма има, разбира се, има. И сега, като виждам в училище тия малките, дето излизат, Боже, такива красиви гласи. Ония ден чух Желящева. Да. Ние сега се запознахме, иначе аз съм и срещала името по Фейсбук. Ах, какъв невероятен глас! Викам си как още не е изчезнала. Значи не изчерпаем тук този гласовит ген българския. Така излиза. Слава Богу, да. Аз сега искам много и в София, в операта да отида. Ако мога да чуя нещо, ще съм много щастлива. Просто да съм в крак с музикалния оперния живот. Русенецът Орлин Анастасов така също е наша оперна гордост, но той спря да пее. Предимно с организационна дейност се занимава сега. И още повече... Брат му пее. Да, брат му пее тук, прекрасен Набуко направи. Да. Изобщо една уникална постановка на русенска опера. Сега има стремеж оперното изкуство и то да се комерциализира, да се модернизира. О, Боже, съгласна ли сте вие с тая тенденция? Никога не съм била съгласна с толкова голяма промяна. От Европа тръгна. Все още някакси в метрополите не е по-консервативно, правят, показват се. Ето сега, преди месец, може би, гледах на сцената се Кози фан тутте на Моцарт, която е преместена в началото на 40-50-те години. И какво ми направи впечатление? Аз като професионалист
не харесвам, когато има ария, когато се пее нещо важно и да има много мизансцена или да има много мърдане на сцената. Нещо, което да отвлича вниманието. Разбирам. Обаче в случая явно беше направено, за да се привлече младата публика. Имаше ученици, беше пълна залата. То беше на генералната репетиция всъщност. Mm-hmm. Бяха пуснали много деца. И те реагираха, много им хареса. И викам сега, значи... Има смисъл и в това, да, така е? Да, нали, комична, понеже им хареса. Е, търси се шоу елемента, който да привлича. Да. Но ако пък това е начина... Защото пък в Европа съм присъствала на такива представления. Действително тогава се търси ефекта, търси се в Макбет с... Айде да не казвам, много ми беше неприятно, но те търсят всъщност отвращението, нали, това, да, такива неща. Добре, да не задълбаваме тая тема. Кой беше последният ви спектакъл на сцената? Дон Карлос в Монтреал. В Монтреал. Всъщност, кой сценичен образ е вашата любим? Най-голяма стихия? Така как се чувствате? Не знам, аз обичам... чисто женствен образ. Харесвам, ето, Тоска, Адриана Ликуврър, Андре Шенье, Отело. Той вид, Мими обичах много, тук съм я пяла. Трубадур не обичах. Но общо взето, даже опери, български опери или някакви други, които... не се харесват общо взето, но като започнеш да работиш, като влезеш в детайл и се заразяваш и започваш да си го харесваш. Ето това е да влезеш в детайла. Да. Така само можеш да влезеш в образа. Ако не влезеш в детайла, няма как. Да. Днес послагай радио и телевизия Делта. Разговарям с Стефка Евстатиева, световната оперна прима, която има майсторски клас тук в Русе и се радваме на нейното гостуване. Надяваме се тези гостувания да са по-чести, госпожо Статиева. Кажете ми, кой беше най-големия ви звезден миг на сцената? Кое ще запомните с, може би, с неповторими аплодисменти на публиката? То ги има винаги, сигурна съм. Да, има много. Нещо най-големите театри, латинската публика, може би, е много топла. Темпераментна, да. Много темпераментна. В театър Колон, винаги, когато съм пяла, много хубаво изживяване. Къде беше театър Колон в Аржентина? В Аржентина, Буенос-Айрес, да. Там, помня, че не ми стигаха тези снимките, автографите. Трябваше да си поръчвам нови. Невероятно беше. Също... Много красива зала е тя. Типично в европейски стил направена. В Франция, в Марсилия. Да. И там, си спомням, направих една тоска. Трябваше да скоча, защото Грес Бъмбри трябва. Да, тя беше титуляра. Тя и в последния момент не дойде както и да е. Хората бяха разочаровани, очакваха нея, но след това аз като излязох, имах такъв успех. И това беше едно хубаво преживяване, което няма да забравя. Има много моменти, слава Богу. Има и лоши моменти, те по-се забравят или просто ги слагам какво назад. Какво може да бъде един лош момент на сцената? И, например, не си добре, трябва да пееш. А това не лекува ли, като влезеш в спектакъла? Не, само се спомням, веднъж имах много силна хрема. Да. И ми беше запушено, но тия прожектори като светнаха, дали от топлината или какво нещо, и аз можах да пея. И интересно е това, че понякога, когато си болен, ти се мобилизираш, съсредоточаваш се, внимаваш. Пееш и даваш всичко от себе си, надминава себе си. И се случва, когато се чувстваш добре, добре. И си се отпуснал. Точно така. И изведнъж, хоп, нещо стане грешно. Подценяваш нещата, подценяваш. А липсва ли ви България за океана? Макар че ви често се връщате, доколкото... Океанът ми липсва.
Зад океана. Липсва ли ви България, когато сте там? Аз мислих, да, че да, от тук да ми липсва. Да, да. Ами, знаете ли, дето казват, че където ти са парцалите, пък и където ти е семейството, но с възрастта, действително, че все повече ме дърпа насам. И аз искам моя мъж, нали, за това си направих и апартамента си го... Реновидрахте го, да. Така, за това просто прави си сметка един ден, моят съпруг още работи, иначе сигурно щях да го накарам вече да дойде тук, но той като се пенсионира, мисля, че нашия живот ще бъде тук, в България. Да, корените са тук. Тя лошите, че дъщеря ми е там, обаче едно време аз като съм тръгнала, не съм питала никого. Така е. Така че всеки тя си остана американка. Където може най-добре човек да развие потенциала си, може би там трябва да е. Мислила ли сте да напишете книга за живота си? Ох, дано, Даниела. Много хора пишат мемуари, а ваше е безкрайно интересно. Имам приятели, които, включително Боян Карнаудова, вика, пиши по-малко и ме пращай да ти проверявам и да ти казвам, да ти напътствам. Ох, защо писането не ми е в кръвта. И даже вчера споменах. Ей, тя вика, вземи си едно касетофонче и си записвай. Не мога. Аз повече искам да пиша. И да си... Тя ви каже, ще намеря... Аз ще бъда... И да, даже да. Щеше да бъде, както е Даниела Доковска. И сестра и от щатите пък Павлина Доковска. И те непрекъснато са ми на главата. Не само те. Има много хора. Но някак се значи не да ми идва. О, Боже, не знам. Аз самата не мога да отговоря на този въпрос, но пред децата говоря и разправям спомени от тук, нали, те така просто бъкат. И си викам, Боже, сега да има някой да ме записва или аз просто да запиша какъв спомен имам. И ако сложа само спомени в тая книга, мисля, че ще бъде интересно. Мънички, така и бисерчета. Със сигурност, но ако ги съберете тези истории на своя живот, коя не бихте пропуснали в никакъв случай? Какво? Коя? Ария ли? Коя история от вашия живот? Тая дето съм забравила. Коя не бихте пропуснали? Не бих пропуснала. Да. Сигурно началото, нали, как съм започнала, по стъпалцата, нали, никога няма да пропусна историята в Русе, нали, как даже от Русе, как отидох в София, как ми се обади Руслан Райчев на 1 април. И не беше 1 априлска сега. 1 април беше и той вика, искам да честитя първи работен ден на Стефка Евстатия в Софийска народна опера. Викам, това 1 априлска. Не, днеска ти тече. Викам, Боже, и още бях в Русе. Тук моите приятели. Хайде да ни спадам. А кой беше ключовия момент, за да ви оценят на световната сцена? Мисля, че това беше повода бяха конкурсите, които спечелих. Да. Аз фактически имам само три, но много важни конкурса. Първия беше Чайковски в Москва и там имаше хора, които ме чуха и даже направо ме поканиха на конкурс, където мога да се явя на втория тур направо. Но тук не можаха да ми направят документите. Вика, тръгни пък там на границата ще ти направя. Как ще тръгна? Аз не знам език. Ще се оправи ли с моя никакъв немски тогава и руски? Няма да тръгна. Не тръгнах, разбира се. И такива моменти има. Очакваме останалите истории в мемуарите. Айде и ви почвате! Вие сте човек с невероятна скромност, доколкото мога да преценя, и чувство за хумор. Как така славата не ви промени? Не ви разглези, не ви... Сега, това е нещо, което и друг път задавали са ми въпрос, защо така. Ами, аз съм си такава, каквато съм. Но скоро правих една такава констатация, може би, още ученичка, като бях в Силистра. Аз бях на ръст някъде от средните надолу. Да. Но тогава бях гимнастичка. Аз се занимавах много със спорт. Ага. И като, как с се казваше... Гимнастика. Не, аз започнах...
Аз започнах балет първо, па после художествена гимнастика, па после баскетбол и така нататък. Интересно, защото музикантите обикновено са лениви. Казвам го от личен опит до някакво време. Да, и това беше предупреждението. Аз като започнах да пея, че имах оттичането в баскетбола, имах едно шумно дишане, което, между другото, си остана. Аз знам, това ми беше един дефект, който не можах да го оправя. Но понякога дефектът се превръща в ефект, така че... Някой път може, но не винаги. И там получавах едно самочувствие, че съм начело като физкултурник на класа и си спомням, че в момента, в който аз усетя така възгордяла се нещо над другите и ми се случваше някакво наказание. Може би съм получавала двойка. Ама още тогава ли го осъзнавахте това? Не, аз сега си давам сметка, но помня, че бях взела решение, да, че не трябва да се възгордявам, че трябва да съм си... Просто да приемам нещата и естествено нещо... Разбирам, мисля, че така лице, беше. Но сега пък от друга страна ще ви кажа коментар на колеги, които ми дадоха, след като пях в Вашингтон и там един диригент на хора казал, че не е хубаво. Това го казвам, защото да ви покажа, че е важно, че различните хора ценят партньора или човека отсреща ти по различен начин. Ето, дето едни казват, харесват, че аз съм скромна. Той каза, че аз съм била много лесно достъпна. Да. Че ако съм се държала по-така, по-така, щяла да им сумам. Да. Така, това е избор, а аз си останах такава, каквато съм. Да. Къде откривате смисъла сега, миналата година? Вие споменахте, имахте 70 годишен юбилей, след като сте пяла на всички световни сцени, изключая Сидни, доколкото... Не съм пяла там, никога не съм ходила. Да. Къде откривате смисъла сега? Ох, викам да се посветя малко повече на мъжа си, но аз съм все още активна в София, в Нью-Йорк. Има изобщо в живота, където участват българи и където е музиката. Аз обичам да съм там. Има концертни вечери, The Concert Evenings in New York, където участват камерна музика, български изпълнители, или български произведения, разбира се, и чужди хора, чужди инструменталисти и чужди произведения се изпълняват. Това е поне един път в месеца, без летните. И... Каните гости или местни изпълнители? Не, местни, не. Българи, но българи, които живеят в Америка или от цял свят? От цял свят. Да. И от Метрополитен идват, от оркестъра. И много неща стават. И канят, нали, малко е трудно да се събират пари, защото ако искаш нещо да е на високо ниво, трябва да си канеш добри изпълнители. Сега, добрия изпълнител все пак претендира, а така, да бъде заплатен труда му. Така че трябва да се прави начин да се съберат средства. Да се правят такива мълчаливо надаване, доста събрахме и даже казаха колко... Намирате начин за спонсорство. Да, един вид. Спонсорство. Ние живееме за спонсорство. Изкуството и в България така още спонсорство живее. Вие получихте и много награди във връзка с 70 годишнината си, които са едно признание за вашия талант, вашия труд в годините. Кои са така особено ценни за вас? Първо признанието, първо, че хората са се сетили за мене, защото аз съм далеч, аз не съм някой, който развява наоколо байрак и да напомня за себе си. И изведнъж сетиха се за мен. Те всъщност тръгна и от щатите, от училището и от концертивник, където ви казах. И даже пазеше се тайна от мен, аз не знаех. И са искали на закриването миналата година на учебната година да ми поднесат, нали, орден, който изведнъж
от предложение. Хората по Фейсбук решиха, че аз вече съм наградена. Този орден Кирил и Методий с Огърлица, за който и аз имах информация. Даже Огърлица не е ставало въпрос, да. Но композитора Георги Костов, той изведнъж каза, не, тя трябва да бъде Стара планина, аз... и така нататък. Изведнъж хората останаха с убеждение, че аз съм наградена, но аз мисля, че няма смисъл, защото аз вече получих толкова много признания, награди, Златното перо, отия на Министерството на културата, паричната ежемесечна доживотна награда, което... Е, това е много достойно. Което действително, защото прави моя живот възможен един ден, като дойда тук, да си позволя да си живее малко по-удобно, не да, само да. С 150 лева, както беше пенсията ми преди. За съжаление, много творци биват забравени от държавата и това, че да, за вас са се погрижили, това е чудесно. Как стана, просто не знам. Сега един въпрос, който не може знам, би даже е излишен. Да. Повече американка ли се чувствате или повече? О, никога не съм се чувствала. Боже мой, никога. Как? Аз не претендирам, че говоря хубав английски език и съм доста сред българско говорещите. Mm-hmm. Такива явно има достатъчно. Там, където живея, да, има доста българи. Има доста българи. Има много пък и такива, които казват, не, аз не искам да се събирам, аз не се събирам с българи, не, аз не. Вие го нямате този проблем с българите. Добре сте си с... Много ми е добре. В тая среда. Ами благодаря ви, че приехте, макар изморена, на финала на майсторския клас, поканата за този разговор. Много ви благодаря. И да, и то тук в фоайето, дето се става движение. Да. Надявам се, че като човек от сцената, аз имам опит навсякъде да правя интервюта, така че беше много приятен разговор. Благодаря ви за приятното събеседничество и интереса ви към мен. Благодаря.